както виждаш... Няма какво да гледам. Вие както правите, ще правите така и не виждаш ли, че излизам напред? 15 минути ви чеках да Не виждаш ли, тръгнете. че излизам напред точно за това на червено минавам? Никъде не излизаш. Затова Как да не излизам? В момента съм на червено. И че ми кажеш, аз минавам тук по 10 пъти на ден, Аз ти също един път. минавам тук. Ти един път мина и ми даваш акъл. Нито съм ти съученик да ми говориш на тия. Нито... Ама ти ми говориш някакви глупости. Говоря ви, че трябва да минавате, а не да ги чакате. Ами как ще минавам на червено? Ти лут ли си? Ще излезете така, че да можете да минете. Не ме учи, ти ме учиш да карам, аз едно съм, не съм тук 20 години, ти ще ме учиш. Да не ми говоря на тебе. Ма ти още не ми говори. Виж какво пише, забранено е да говориш на шофьора. Ами защо не отговаряш тогава? Защото дразнеш за това. Защото не можеш да минеш за това, защото не можеш да... Добре, сега ще седим тук, не мога да минем, защото съм прост. Първо не можа да тръгнеш 15 минути. Чакахме. Добре.